Тръмп сам се е поставил в ъгъла. И понеже светът е твърде разсеян, за да го осъзнае, благодарение на ежедневните глупости в дипломатическите отношения между Съединените щати и Иран, дори не можем да стигнем до по-дълбоките последици, които това има върху по-голямата картина на преговорите. Виждате ли, когато цените на горивата се покачат, им трябва време, за да спаднат отново. И въпреки, че до междинните избори остават още месеци, вече сме на етап, в който цените на горивата ще останат високи и по време на междинните избори през ноември. Исторически погледнато, това е било лошо за управляващите партии. Но не можем да спрем този разговор до тук. Преговорите по време на криза често водят до неочаквани взаимоотношения и тук имаме точно такъв случай. Колкото по-малко Иран може да контролира изборните резултати през ноември, толкова повече администрацията на Тръмп може да изисква в преговорите. Основната идея е, че Иран има влияние само ако действията му могат да помогнат или навредят на Тръмп. А този влак вече почти е заминал по отношение на междинните избори. И така, днес ще започнем с това каква вероятно ще бъде траекторията на цените на бензина през ноември и защо високите стойности се задържат. След това ще разгледам какво ни казва политологическата литература за това как избирателите реагират на икономическите условия преди изборите. Подсказка. Това не е добре за Тръмп. И накрая ще разгледаме какво означава това за по-широките преговори с Иран. Въпреки това, нека започнем с това, къде бихме очаквали да отидат цените на петрола. Това е интересен проблем на логистично и технологично ниво, но в крайна сметка е въведение към политическите проблеми. Така че ще си запазя енергията, разбирате ли, за по-късните части. Основният проблем е, че не можеш просто да върнеш цените на петрола до предвоенното им ниво след края на един конфликт. Обичайното обяснение, което ще чуете за това, е нещо от рода на очевидно, петролните компании са алчни и искат да изцедят всеки последен цент от потребителите. И въпреки, че петролните компании наистина искат да изцедят всеки последен цент от потребителите, това всъщност е смисълът на бизнеса, пазарните сили са тези, които движат бавното понижаване на цените. Можем да разделим по-задълбоченото обяснение на 4 части. Първо, споразумението е предпоставка за всичко останало, което може да се случи. Може би сте забелязали, че спрях да обсъждам ежедневните събития, свързани с преговорите с Иран. Това не беше случайно решение. Беше умишлено от моя страна. Седмици преди да спра, това вече се беше превърнало в ситуация от типа гледай, но не слушай. Въпреки това, медийното обсъждане около това продължи. Добре, нека обобщя нещата по моя обичайен начин. Не виждам нищо да напредва в тази посока. Тъй като международните преговори са болезнено непрозрачни, все още е възможно утре да има пробив. Но не бих препоръчал да прекарвате свободното си време, мислейки за това. Все пак има практическото последствие, че цените не могат да започнат да падат, докато това не се уреди. След като сключим сделка, проливът все още ще трябва да бъде отворен отново. Имаше някои много песимистични оценки, че може да отнеме 6 месеца, докато това се случи. В крайна сметка, Иран може да е заложил мини там долу. Ще отнеме цяла вечност да се намери всяка една от тях. Добре, но това не е целта тук. Целта е да се отвори коридор, през който корабите да могат да преминават безопасно и да се даде достатъчно увереност на застрахователите, че преминаването е възможно. Това ще изисква значително по-малко работа, отколкото създаването на напълно безопасен воден път. Ще отбележа още, че Европейският съюз ще бъде част от този процес, за да помогне за ускоряване на усилията по разчистването. Казвам това от първия ден, въпреки многото коментари, че нямам представа за какво говоря и че Европа никога няма да се намеси в авантюрите на Тръмп. Но, както също казвам от първия ден, това не е начинът, по който работи въвличането в капан. Въвличането в капан, по определение, е да принудиш партньор да направи нещо въпреки твоите авантюри. Европа ще направи това, което трябва, за да намали цените на енергията. Иначе изборните последици ще бъдат катастрофални. Ще говоря повече за това след малко. И ако не сте сигурни за неизбежната роля на Европа тук, ви призовавам да проверите новините, защото Европейския съюз вече е въвел повечето механизми за да го осъществи и просто чака да започне да действа, след като има гаранции, че няма да бъде обстрелван. Но ако сте пропуснали тази новина, може би не е била ваша вината. Действията на Европа тук обикновенно се отразяват повече от десни медии, защото това е до някъде положителен ъгъл по отношение на войната.
Знаете ли, ако само имаше начин да се уверите, че получавате новините си от различни източници. Чакай, има такъв. Това е завършващият се спонсор на днешното видео Ground News. Техният раздел за слепи петна обхваща това, което и двете страни на политическия спектър пропускат, като ти дава перспектива както за това, което ти липсва, така и за това, което може би виждаш повече от приятелите си от другата страна. Също така обичам да проверявам ежедневния си брифинг, който обобщава няколко основни новини всяка сутрин. Тук включително една за опита на президента на Иран да подаде оставка. И друга за желанието на Украйна да получи лиценз за производство на ракети Patriot в страната. И като посетите ground.new/lines на ground.news/linesonmaps или сканирате QR кода на екрана си, можете да получите страхотна отстъпка от 40% за план Vantage. Това ви дава достъп до функциите, които ви показах тук и още много други. Затова още веднъж благодаря на Ground News за тяхната постоянна подкрепа на този канал. Оставащите въпроси за възстановяване на цените на петрола са по-скоро технически. Ако се съсредоточим върху доставките, които излизат от земята и се превръщат в нещо използваемо, веднага се сблъскваме с някои проблеми. Забавен факт. Войната разрушава неща. Неща като рафинериите по крайбрежието на Мексиканския залив или инфраструктурата, която изважда суровините от земята, или износните терминали, които могат да започнат пътя на горивото към крайния потребител. Повечето от това няма да бъде възстановено до ноември. Така че няма да имаме 20 милиона барела петрол, които да преминават през Ормузския проток до следващите избори. Имам още една по-фина забележка по този въпрос. Може би си спомняте, че преди няколко седмици Иран се приближаваше до предела на капацитета си за съхранение на петрол. Иран не е изнасял петрол извън пролива през това време. Така че нещо трябваше да се промени там. И най-вероятно Иран е бил принуден да затвори някои от своите кладенци. Това е още нещо, което не може просто да бъде пуснато отново след отварянето на пролива. И накрая има и проблемът с резервите. Знам, че това ще прозвучи трудно за вярване, но цените на петрола бяха частично потискани през последните 3 месеца. Държавите видяха спада в доставките и реагираха като пуснаха стратегически петролни резерви на пазара. Към 13 май, последният ден, за който имаме данни, бяха пуснати 164 милиона барела. Ако направим проекция до днес, ще сме на около 200 милиона, което е приблизително половината от това, което държавите са обещали да предоставят. Това представлява около 11% от загубените доставки. Когато петролът започне да напуска Ормуз, тези държави ще започнат да затварят стратегическите си резерви, което ще неутрализира част от промяната в доставките. Много по-късно те ще започнат да попълват резервите си, което изкуствено увеличава търсенето. Това е една от основните причини цените на петрола да отнемат дълго време, за да се върнат до базовото си ниво. Едно уточнение, което трябва да добавя за напред, е, че прекратяването на войната по всяко време между сега и ноември ще донесе незабавно облегчение за петролните пазари. И колкото повече време има между споразумението и изборите, толкова повече ще спадат цените. Следователно, преговорите с Иран все още ще влияят на приблизителните цени на горивата. Просто степента на облегчението е ограничена преди ноември. Добре, след като установихме, че ще отнеме много време цените на горивата да се върнат до нивата от преди войната, нека поговорим за ефекта, който това ще има върху междинните избори през 2026 година. Сега може да е изкушаващо да заявим, че ситуацията очевидно е лоша за администрацията на Тръмп и след това просто да приключим разговора. Може дори да имате представа защо ситуацията е лоша. Особено, що се отнася до цените на горивата. Ако си спомняте, петролната криза от 1979 година и как това се отрази на опита на Джимми Картер за преизбиране. Подсказка – Рейган стана президент. Но по някакъв начин реалността на ситуацията е по-лоша в някои отношения и по-добра в други, отколкото може да изглежда. Като цяло, в тези видеа прекарваме много време в обсъждане как изглежда стратегическия подход. И това има много смисъл, когато се фокусираме върху решенията на лидерско ниво. Знам, че на клавиатурните войни им е забавно да се подиграват на лидерите, че не си вършат добре работата. Но е трудно да останеш дълго на власт, ако нямаш усет, кое е разумно и кое не. Където обикновено се случват глупави неща,
Това е най-често защото или лидерите са изправени пред институционални ограничения, които им поечат да поемат по-добри пътища, или техните предпочитания не съвпадат с това, което обществото иска, или с това, за което традиционно се грижат лидерите. За разлика от това, аз не се заблуждавам, че средният избирател се държи по стратегически правилен начин. Гласуването се случва твърде рядко, а маргиналното влияние на гласа на отделния човек е твърде минимално, за да имат избирателите дори стимул да станат по-добри в това. И за това избирателите имат всякакви поведенчески особености, които виждаме отново и отново на избори. Обикновено изследванията на тези ефекти разглеждат президентските избори. Но нека ми се доверите и помислете как същите проблеми ще възникнат, когато междинните избори са де-факто референдум за президента. Което всъщност са. Може би най-известната от тези поведенчески особености е, че избирателите обръщат внимание на това какво се е случило наскоро с икономиката. Това контрастира с холистичния подход, при който се гледа какво е направил кандидатът през целия си мандат. И нека дори не се преструваме, че средният избирател се опитва да създаде някакъв еталон, с който да сравнява кандидата, вместо просто да гледа дали числото се покачва или спада. Например, няма да има толкова голямо значение, че икономиката е нараснала с 10% миналата година, ако тази година остане в застой. Всъщност, за изборни цели, нулев растеж миналата година и 10% растеж тази година е категорично по-добре, въпреки че икономически бихме били в по-лошо положение във втория случай. Всъщност, ако сте следили цялата драма около контрола върху Федералния резерв и съответно възможността да се определят лихвените проценти, всичко това ще започне да има смисъл. Президентите имат силни стимули да стимулират икономиката в навечерието на изборите за сметка на дългосрочното здраве на страната. Независимостта на Федералният резерв е от решаващо значение за спирането на това. Също така, ако общата икономическа ситуация беше толкова добра, че един средностатистически президент можеше да постигне 20% растеж, този хипотетичен президент нямаше да бъде особено наказан. Той все пак увеличи икономиката с 10%, въпреки че това беше само наполовина толкова добро, колкото е трябвало да бъде. Отново, средният избирател не прави сравнения. 10% растеж е голямо число. И това е краят на историята. Както и да е, изводът тук е лош за Тръмп. Икономическите показатели не изглеждаха толкова зле за 2025 година, въпреки най-добрите усилия на Тръмп да създаде икономическа катастрофа с безкрайен поток от заплахи за мита. Но това на практика ще бъде без значение за междинните избори през 2026 година. От друга страна, новините не са толкова лоши, колкото може да изглеждат за Тръмп, поради различни причини. Първо, в съвременната епоха на политическа поляризация, така или иначе има по-малко колебаещи си избиратели. Така процента на хората, които могат да бъдат повлияни и ще бъдат повлияни, е висок, но те не са толкова много, колкото бяха преди 30 години. Второ, и знам, че това ще прозвучи странно, но Тръмп основно ще бъде наказан заради по-високите цени на горивата. Той ще бъде по-малко наказан като причината за по-високите цени на горивата. Казано по друг начин, високите цени са лоши за Тръмп, независимо от причината. Забавно е, защото президентите редовно биват наказвани за по-високите цени на горивата, въпреки че имат много малък контрол върху тях. Сега, в единствената ситуация, в която президента наистина имаше голям контрол върху тях, ситуацията е обърната. И за да се върна към по-ранна точка по този въпрос, това е причината Европа да помогне за отварянето на прорива. Дори ако европейските избиратели не харесват идеята страната им да помага на Тръмп, избирателите ще накажат европейските лидери заради високите цени на газа, въпреки че те не са отговорни за тази ситуация. За да повторя, в Съединените щати имаше ясен път да се избегне този проблем. Просто не започвайте войната с Иран. Но има значителна част от избирателите, които биха гласували срещу републиканците, само защото цените на горивата са високи. Независимо дали това е заради войната с Иран или заради природно бедствие, което е извадило от строя рафинериите по крайбрежието на Мексиканския залив. Отново, знам, че това ще ви прозвучи странно. Въпреки това, само защото гледате това видео, вие сте избирател с високо ниво на информираност и вероятно сте в 90-тия персентил по този показател. Вие сте необикновен, в добрия смисъл, и разбирането ви за тези въпроси няма да съвпада с това на средния избирател. Ще кажа обаче, че войната с Иран е въпрос с висока значимост, така че ефектът на затихване няма да е толкова силен, колкото ако Тръмп беше провеждал по-финна политика, довела до същото увеличение на цените.
Накрая, вероятно цените на горивата ще започнат да падат, когато наближи ноември. Избирателите всъщност обръщат внимание на производните по време на изборите. Ще бъде по-добре за Тръмп, ако цените на горивата са $4 и са паднали с 25 цента през последната седмица, отколкото ако цените на горивата са $4 и са се увеличили с 25 цента през последната седмица. В крайна сметка, ситуацията изглежда доста зле за Тръмп, поне в този аспект. А това поне може да ви подскаже на къде вървим от тук нататък. Всъщност, като последна точка, трябва да погледнем по-общо и да разберем как това влияе на по-големите въпроси, свързани с преговорите с Иран. Позволете ми да започна с едно уточнение. Не искам да твърдя, че знам какво точно пречи на преговорите и поддържа икономическата война и леките военни операции. Можем да водим дълъг разговор за вътрешните притеснения на Нетаняху относно съдебните преследвания след края на войната. И след това можем да свържем това с въвличането на Съединените щати. След това идват и личните облоги на Тръмп. На първо място е спирането на медиите и Конгреса да разследват други области. Хората в Пентагона може да са сериозно загрижени за ядрените оръжия и променящия се баланс на силите. И като наблюдаваме предложенията на Иран, лесно е да заключим, че двете страни не могат да се споразумеят. Какъв е очакваният изход от войната? Трябва да добавя и това, че не можем напълно да разберем как промяната на средата за преговори влияе върху очакванията за изхода от войната и мира, освен ако не знаем какво представлява пречката в преговорите. Но мога да кажа, че прекият ефект от повишените цени на газа след ноември е да засили позицията на Тръмп в преговорите. Нека бъда ясен, не казвам, че това е добре за администрацията на Тръмп или за американците като цяло. Благосъстоянието и на двете страни включва също така изборни резултати и икономическо богатство. По-скоро говоря само за двустранните, с нулева сума, резултати от преговорите между Съединените щати и Иран. Запомнете, че в каноничната постановка цената на войната е алтернативна цена. Загубите от воюването комбинирани с допълнителните ползи от мира. Предполага се, че Тръмп се интересува от междинните избори през 2026 година, защото те ще определят способността му да прокарва закони през следващите 2 години и броя на призовките от Конгреса, с които ще се сблъска. Той също така не се интересува особено от това, което ще се случи между тогава и 2028 година, защото това ще бъде проблем на някой друг. Затова, за известно време, Тръмп много вероятно е възприел по-високи разходи за война. Иран, от своя страна, можеше да използва неговия проблем с междинните избори, за да издейства по-добра сделка. На този етап обаче, и за разлика от случващото се по протежение на пролива, този шанс вече е изпуснат. Или поне до голяма степен е изпуснат. Иран вече е загубил лоста на заплахата, защото Тръмп вече е затънал в проблема по един или друг начин. Визуално това означава сриваща се линия на разходите на Съединените щати, което повишава минимума, който администрацията на Тръмп би приела. Сега, предполага се, че Иран е бил наясно с всичко това и въпреки това е позволил да се случи. Това би подсказало, че Иран е вярвал, че дългосрочната борба все още ще бъде с по-добър очакван резултат, което може да означава, че ще мине значително време преди войната да приключи. Имайте предвид обаче, че такава прогноза не е задължително валидна, когато разглеждаме проблема с ясно определено затруднение при преговорите. Например, ако Иран погрешно е вярвал, че администрацията на Тръмп ще отстъпи преди месец, защото е особено уязвима към политическите последици от междинните избори, тогава отхвърленото предложение казва на Иран това, което трябва да знае, за да сключи сделка. Иран по същество е направил погрешна преценка и сега трябва да поправи грешката си. Фактът, че Иран сега ще се справи по-зле, е просто страничен ефект. Въпреки това, последиците от по-тесния диапазон за преговори все още могат да надделеят, което ще ни остави по-далеч от споразумение, отколкото бяхме преди. Това е гигантска теоретична бъркотия. И така, какви са основните изводи за днес? Достигнахме до момента, в който е почти невъзможно цените на бензина да се върнат дори близо до нивата си преди войната до ноември. Изследванията върху цените на бензина, общата икономика и изборите показват, че последните няколко месеца сигнали преди изборите са много по-важни от цялостната икономическа ситуация, което е лош знак за Тръмп. Единствените положителни страни са, че избирателите се интересуват от посоката на икономиката, а настоящата политическа обстановка е изключително поляризирана. Въпреки това, странната последица от загубената надежда на администрацията за междинните избори е, че сега тя има по-силна двустранна преговорна позиция спрямо Иран.
Още веднъж благодаря на Ground News за спонсорирането на днешното видео. Отидете на ground.news/linesonmaps или сканирайте QR кода на екрана си, за да получите страхотна отстъпка от 40% за план Vantage. Ако ви е харесало днешното видео, моля, харесайте, споделете и се абонирайте. И ще се видим следващия път. Пазете се!